И добре дошли на поредната изложба в галерия Ларго. Тази вечер е особен празник не само за мен, тъй като това е един дълго очакван блян за мен, Иван да ми гостува. Не само за нашата галерия, защото това е една страхотна естетска изложба, но това е тази вечер един празник за цяла Варна. Един дълго очакван празник. Защото след 7 годишна пауза отново във Варненски салон, във Варненска галерия, показва своите творби един любим на много варненци художник Иван Обретенов.